Това видео достига до вас благодарение на Панорама от NM Genomics. Панорама е един от най-точните и безопасни неинвазивни пренатални тестове за установяване на генетични аномалии при бебето, и то още от най-ранна бременност, защото вашите гени са важни за нас. Научете повече на nipt.bg. Имам толкова работа, че целият китайски народ да получи бърнаут. Не се оплаквам. Помня времето, когато мечтаях за нея. Имам и дъщеря, която ме чака, за да играем. Не се оплаквам. Помня времето, когато само си я мечтаех. Имам за разказване и тази история. За майчинството. Това поне трябва да е лесно, като самото майчинство. Не, че съм голям експерт по въпроса, не получих инструкции, не се очаква и някога да взема диплома. Вземам си спомените. Цветни са. Имат даже и звук. Имат вик. Имат кръв. Имат страх. Имат радост. Имат даже и въпрос. Този шумен и странен вързоп, това смачкано дребно човече, мое ли е? Не. Аз съм негова. Разполови ме на две. На моето аз преди и след нея. Някога, преди около 1000 живота, бях сама и си казвах, не мога да умра. Аз дори нямам дете. После тя се роди. И прекрои по себе си всичко най-напред мен. Фокусът стана друг. Не мога да умра, аз имам дете. Някой ден, когато малко порасне, ще й разкажа, че е потомка на вещици. На жени, които усещат дъжда в костите си и предсказват завоите в бъдещето по пътеките в утайка от кафе. Които празнуват като циганки и губят като царици. Които вървят през живота изправени, минават през вратите, които сами си отварят, без жал затръшват други и наричат това свобода. На майка ми, която до последния залък знае да се раздава, и на нейната майка, която потъмно пъхвала залък хляб в ръката й. За смелост, защото от хляба по-силно няма. На тъмното в погледа им, с което ме наранява. На мургавия им глас, с който може да ме лекува. Ще й разкажа как тя сама ми разказа за себе си. С песен. В аптеката беше тихо. Влязох за тест. Чаках я. Исках да разбера дали ще я има. Изведнъж някой наблизо или някой отгоре пусна музика, засвири мелодия, високия вик на китара, удар на барабан. Guns N' Roses, Sweet Child of Mine. Излязох с празни ръце и с усмивка. Знаех, че това мое сладко дете все пак ще дойде. И както казваше баба му, ще си струва парите. Че по розите ще има барут. Ще й трябва. За да се пази и топли, когато вече е далеч. Когато в гората от гени намери своя пътека. Когато се научи как сама да отваря врати и да затръшва други. Когато има своя мелодия вместо компас. Когато отново ще чакам тъмния поглед и глас. Но не сега. Не сега. Сега ще поиграем. Нищо, че имам толкова работа, че целият китайски народ да получи бърнаут. Усмивката й също е врата към място на щастие. Sweet child of mine. Не беше случайност. Нищо никога не е. Галина Божидарова.